дядото на моя дядо е казал на сина си, че при обесването на Левски са ги изкарвали на сила да гледат самото обесване. Чичо ми беше роден 32-та година, значи на 17 говорим за 49-50-та година, когато той е осъден и е, изчакват го, навърши 18 години и го вкарват в затвора, защото едно време политиката е била политически затворници да бъдат вкарвани при най-страшните криминални престъпници, за да бъдат причупени. Не знам точно коя година е бил футболният отбор Аякс, но когато са дошли тези хипита с дълги коси, нали, от Холандия, нашите момчета са останали абсолютно, как да кажа, в екстаз. Ние, които по някакъв начин представяхме тази вълна на хипи движението тогава, не се другирахме. За Ревона Драва се снимаше, имаше разкошен ресторант Гамбринус. Той беше емблемата на квартала. След сирените започва паник. И изведнъж видях едни ботуши. Толкова съм била голяма, де, затова спомена останал. Двама немски офицери са ме хванали с брат ми и са ни спасили. На това място е било цялото с откоси.